Тук сме в района на 9-я километър. Климатът така се е изменил, че както си растат край пътя, без да се полагат специални грижи за тях. Не е ясно кой ги е изхвърлил по край пътя. И тук са намерили добро място за развитие. Такова нещо не бях очаквал да видя тук. Те май бодлички нямат. Но определено си е кактус.